Преди време бях настроен срещу вас и като ви гледах и клиповете и не знам, дявола ли, кой ли казва, какъв е то, шарлатани са, какво такова, нали, то Бог не го използва и е такива неща. После повярвах в Бога, преди това бивш, нали ще го кажа, бивш свидетел на Якова съм, след това Господ Исус ми се откри и е го като мой личен Бог и Спасител. И оттам после вие дойдехте в нашата църква и така видях и не повярвах на неща, които се станаха. Да. Да, не повярвах. Обаче Святия Дух почва да ме изобличава. След това ми попадна едно клипче на Цанов. А, да, да. Попадна ми едно клипче на Цанов и видях мой много добър приятел, че той получава освобождение от това е вика мах. От какво той получи освобождение? Имаш от ярост, от нещо... Той приятел ли ти е? Да, много добър приятел. В Корейската църква получи освобождение. Да, ние сме като братя бяхме с него. Ага. От него веднага му позвоних, след като го видях това с Цанов, веднага му позвоних. Викам, брат, това верно ли е, защото аз имам към този човек, нали, така и така, викам, аз съгрешавам пред Бога. Викам, брат, всичко е верно, баща му дори е повярвал и е тигнал и така. И оттам вече, като започна Святия Дух да ме такова, и днес дойде специално да се поискам просто от теб. Слава на Бога! Не ме познаваш, но ние сме братия, където и по света да сме, е той даже дори знае, затова за съм го казвал на него и на жена му. Където по света да сме, ние сме едно тяло в Христа. Слава и за това аз, нали, като брат в Христа, си искам прошка от теб сега. Бог да те благослови. Слава на Бога. Прощавам ти, Боже, брате, прощавам ти, разбира се. Значи, този брат, дето в църквата, в Корейската църква, всъщност той ти е приятел. Да, много добър приятел. А Цанов го е сложил, аз даже не съм го гледал клипа му. Там в клипа е го е сложил, така ли? Като видях, че това е моя един от най-добрите ми приятели в България, нали, преди. Да. Съм от отдавна тук и не сме се виждали, може би, 9-10 години сме се виждали с него, обаче ние все още сме си такова, като извънна. И ти се изненада, че това е верно. Да, аз се изненадах. Ти мислиш, че това се лъжи. Да. Да. Слава на Бога, радвам се за тебе, брате. Благодаря на Бога, благодаря и на тебе за това, защото то не само, че е добро пред Бога, ами то ще послужи и на други хора. Защото едва ли ти си единствения в това положение. Бог да те благослови, защото с този клип ти служиш на много хора. Амин. Това е служение. Бог да те благослови. Убийство, гняв, ярост, отвърляне, излез в името на Исус. Излез от този човек. Отвърляне, изоставяне, гняв, ярост, огорчение, непростителност, убийство, вън от него в името на Исус. Дух на омраза, вън от него в името на Исус. Брате, Бог те обича. Исус Христос те освобождава. Бог те приема и ти прощава греховете. Приеми прошката. Приеми любовта на Отца. Приеми освобождението, приемането, изцелението на сърцето и освобождението от демоните. В мощното име на Исуса Христа от Назарет. Благодаря ти, Боже. Слава да бъде на Бога.
Дяко ли какво става тогава? Това дяко учи какво беше. Брате, Бог те обича и по-свори. Усети ли беше? Шумно си, но вряда си, Господ те нали! Господ те нали! Усети ли са? Ама какво дяко не си, Теми, че ако можеш, щеш да ни разказа тук този демон. Това беше духа, това не беше до 2-9, нали? Това беше винаги, беше по-силно от мен. Но Господ е победител. Господ е победител. Господ е още по-силно. Сега се захвали с Святия Дух и с огън. Дайте благословени, брати, сестри на всички. Ами, миналата година, лятото, в Корейската църква, аз не знаех с какво живея в себе си. Имаше в мене повече от 8 демона, бяха мисли нещо такова. Живеех живот, който мислих, че е нормален. Нервирах се от най-малкото. И ако се скарах с някои мои ближни или познати или на улицата, стигах до такова размишление в умът ми, че този човек трябва да го убия. Викам, ще го хвана насаме, някъде. Трябва го и това е, да става каквото ще. До такава степен бях свикнал с това нещо, докато не стигнахме в църквата при брата, който беше там. Помоли се, ако положи в мене и в мене дойде изцеление, което Бога благодаря на Бога за това нещо, ще го разправям на всека. Защото хората трябва да разберат, че Бог е жив и работи в мен, взеха много демони. И пак казвам, мислех, че това е начинът, по който аз живея и мислех, че това са моите мисли, но това не, е бил, това не съм бил аз. Това са били демони, които са ме вързвали толкова много години. И благодаря на Бога, че бях освободен чрез брата. Благодарим на Бога, пак казвам. Слава на Бога!